Здравейте! Добре дошли обратно в канала. Много се радвам, че отново сте тук и преди да започна с темата на днешното видео, исках да благодаря на тези от вас, които отделихте от времето си и ми оставихте или коментари, или ми писахте в Instagram с обратна връзка относно видеята, които вече качих. Много ви благодаря за милите думи, които ми споделихте. Изключително щастлива съм, че темите са ви допаднали и че всъщност идеята за стартиране на YouTube канал ви е харесала. Надявам се и следващите видеа да ви допаднат и да ви бъдат най-вече полезни. Ако не е толкова полезни, то поне е разтоварващи. Днешното видео е на тема, която е особено актуална в моя Instagram профил. Там съм споделяла доста съдържание на тема организация и подреждане на дома. Изобщо поддържането на не само чист, но дом, който не е пълен с вещи, който не ни задушава и спомага за приятното усещане и душевния мир, когато сме вкъщи. Тази тема е особено подходяща за това време от годината, защото съвсем скоро ще дойде пролетта и от всякъде ще бъдем бомбардирани с призиви да разчистим дома си за пролетта, да въведем ред. И знам, че това може да накара някой от вас да се чувства пресиран да го направи или по-скоро виновен или гузен, че не може да въведе ред в хаоса вкъщи. Ако имате чувството, че подреждате постоянно и хаосът не намалява, напротив, той там съществува константа в дома ви, не сте сами. Много хора се чувстват по този начин. И именно това е причината да направя това видео, защото мен мама ме наричаше Плюшкин. Изобщо не бях подредена, признавам, пазех какво ли не. Тогава се ограничаваше до моята стая, но въпреки това не пречеше да дразни изключително много майка ми. Мамо, ако гледаш. Този Плюшкин се превърна в човек, който изключително много го дразни. Всичко, което е затрупано, претрупано, шкафове, които преливат, ненужни вещи и най-вече човек, който много лесно се разделя с вещите си. Аз не пазя нищо от сантимент и повярвайте ми, нямам вещи, за които казвам един ден може да ми потребват. А имах много такива. Ключът е много прост и същевременно е много трудно да се постигне баланс и всъщност да се справите по този начин. Разграничете в съзнанието си ежедневната бъркотия от прекомерното количество вещи. Знам, може в началото да ви се стори, че едното е равно на другото, но всъщност това не е истина. Ежедневната бъркотия е бъркотията, която създаваме в бита ни, когато правим нещо. Било то закуска сутрин, прането, което се е натрупало, може да са гримовете в банята, които сме разхвърляли сутринта, докато се приготвяме за работа. Има огромна разлика между разхвърляния дом и твърде многото вещи, защото за тях просто няма достатъчно място и колкото и да ги подреждате и да опитвате да въведете ред в обстановката, това няма да се случи, докато не разчистите. Подреждането след ежедневните дейности, за които говорихме преди малко, не е равносилно на разчистване. То ще присъства в ежедневието ви постоянно. Но е много по-лесно и ще ви отнема много по-малко време, когато сте освободени от излишните вещи. Надявам се да разбирате какво искам да кажа, но ако все още не сте убедени, сигурна съм, че с примерите в видеото, които ще дам, ще ви стане ясно. За да избягате от този сякаш затворен кръг или цикъл на постоянно подреждане и въпреки това присъстващ хаос в дома и чувство на безпомощност, започнете с разчистването. Ти гледаш и знаеш, че в гардероба си имаш дрехи, за които казваш, че един ден можеш да ги носиш. Задай си въпроса обаче от колко време не си ги носил. Не си ги носила в последната година, може би 2. Да не говорим, че има хора, които не си носят дрехите и по повече години и въпреки това ги пазят. Бъди реалист. Вероятно няма да я облечеш отново. Аз също пазех какво ли не през годините, основно заради някакъв сантимент или мисълта, че някога може да ми потрябва. Това съм го чувала от
толкова много хора и знам, че разпознавате или себе си, или близки, когато чувате тези думи. Някога може да ми потрябва, обикновено е равносилно на нещо, което сме забравили някъде, то е високо, прибрано в шкаф, гардероб, на тавана, в мазата, къде ли не. И обикновено тези вещи, дори да ни потрябват, ние не си спомняме, че ги имаме. И те завършват така, никога не ползвани и просто заемат място. Но когато отваряте този шкаф, в който ги съхранявате, търсейки нещо, сте заринати от, нека го кажем, боклуци, неща, които не ползвате. Помислете, че те могат да бъдат полезни за някой друг. Независимо дали ще ги препродадете, или пък ще ги подарите, или ще ги дарите. Те могат да бъдат полезни на някой друг, но на вас не са ви полезни. Разчистването в идеалния случай ще го направите веднъж, но реалистично е да кажем, че е хубаво да разчиствате дома си всяка година. Без да искаме и без да осъзнаваме, натрупваме много вещи, които с времето не ползваме. Най-хубавото е, че когато разчистите, подреждането ще се случва с лекота. Ще бъде много по-бързо и по-ефективно. Има едно правило, което според мен е много приложимо и много лесно ще ви даде отговор дали нещо ви е нужно. Ако няма място, на което знаете, че ще го откриете и винаги когато ви е нужно ще го откриете там, където сте го оставили, то вие не ползвате тази вещ. И замислете се наистина вещите, които нямат място в дома, нямат определена локация, на която да ги намерите. Те са на някакъв ротационен принцип в дома, появяват се тук и там и постоянно ги местите, опитвате се да ги приберете, не им намирате място, отново ги оставяте някъде навън и го виждате и виждате отново и то ви дразни. Просто се отървете от него. Щом не сте му намерили място, което за вас да е удобно и то просто се мутае из краката ви, значи не ви е нужно. Разчистването започнете по зони. Така ще ви е много по-лесно да се справите. Ще ви се стори, че ще отнеме по-малко време и можете да си давате почивка между зони. И съветът ми тук е да започнете с коридора. За въздействието на коридора върху гостите вече сме говорили в предното видео, но това важи и за вашето усещане. Не искате да влизате в дома ви и да ви залива бъркотията. Това е една негативна емоция, от която по-скоро бихме искали да избягаме. Преминете към останалите зони едва когато сте готови с коридора. Така всеки път, когато влизате в дома си, ще сте супер удовлетворени от резултатите, които сте постигнали. Най-често преливащите зони в дома, затрупаните зони, са няколко. Ще минем през всяка една от тях набързо и ще ви дам насоки за какво да гледате, когато започнете да ги разчистват. Кухнята е тази зона, която най-лесно може да затрупаме и то с абсолютно ненужни вещи, които обаче изключително много пречат на нашето ежедневие, защото кухнята ползваме всеки ден и то по няколко пъти. И всеки път, когато отваряме шкафове, които са пълни с непотребни вещи, това причинява някакъв стрес. Опитваш се да изкараш рендето, което е на дъното на шкафа, пред него има толкова много неща, блъскаш, вадиш, те падат, разместват се, ти си подреждала. Уж има ред, а то е пълно. Как се случва това? Да, това е много често повтаряща се история и не си мисля, че въжи само при вас. Напротив, това се случва в много домакинства. Но за какво да гледате, когато започнете да разчиствате кухнята? Първо са пособията, които не използвате. Но наистина не използвате. Такива, които са ви се сторили практични или нужни, но така и не сте стигнали до тях. Това може да са, например, някакви по-специални рендета или други принадлежности в кухнята, които целят да ви улеснят, но в същото време вие така и не сте стигнали до тях. И освен тези пособия, има тези, които се дублират. Да, знам, всички имаме тази наклонност, особено когато видим добра оферта. Виждаш нещо на промоция, казваш си този тиган е страхотен или тази тенджера е много добра, много качествена, на чудесна цена е в момента. Дали да не си я купя? Със сигурност имате майка, баба или приятелка, която би им се зарадвала. Ако не ги ползвате, не дай си Боже, още с етикетите. Стоят с етикетите в шкафовете ви в кухнята от месеци, от година.
няма да стигнете до тях. Или това, което може да направите, ако наистина много ги харесвате, е да подарите или дарите старите ви, които все още могат да се използват и да започнете да ползвате нови. Дублираните вещи се виждат много често в домакинствата и ако трябва да ги оставим на страна и да преминем към следващото в кухнята, което да разчистите задължително, това е шкафа с храни. Следващата зона, която много често затрупваме в домовете ни, ще я комбинирам, защото бих я нарекла баня, но към нея добавяме тоалетката, защото вече много често в домовете ни имаме отделна зона, в която се гримираме или нанасяме грижата си за кожата, така че ги вмествам в една категория. И това са общо взето зоните, които съхраняват вашата козметика. Оставете пълните опаковки, оставете тези, които са в срок. Най-важното, прегледайте сроковете на годност, защото не знаете колко стара козметика може да съхраняват. Вие не само няма да стигнете до нея, но ако стигнете до нея, може да си навредите на кожата, което пък абсолютно не е желателно. И от банята и тоалетката скачам към бюрото, или ако нямате такава обособена част вкъщи, на която работите, то това може да е някоя папка или плик или турбичка или каквото и да е, което съхранявате някъде вкъщи и в него има документи. Основно тук визирам документи, които са обвързани с покупки на разни стоки. Гаранционни карти, касови бележки, стокови разписки. Прегледайте им сроковете. Това са нужни вещи, които може да ви послужат в един момент, ако трябва да сервизирате нещо, но прегледайте сроковете им и изхвърлете тези, които вече не ви трябва. Тоест, знаете, че гаранцията е изтекла и няма никакъв смисъл да пазите документите към нея. Това може да са писма, които получавате от разни институции, но вероятно сред тях има много стари такива, които не ви трябва. И това е нещо, което аз отчитам като нужно за нашия дом, защото ние имаме една огромна папка с документи, всякакви. Направихме грешката да започнем там да слагаме и документи от лекари, амбулаторни листи, след като сме ходили на профилактични прегледи, всичко е объркано, случвало ни се да се наложи да търсим нещо и това ми е причинявало толкова много стрес и нерви. Карайте ред в документите си. Едно място в дома, в което тенденциозно оставяме какви ли не вещи, са нощните шкафчета. Много ненужни вещи при това. Преминете и през тях. Когато сте готови с всички зони, които коментирах вече, преминете към гардероба. Той вероятно ще ви отнеме най-много време или може би ще ви отнеме толкова време, колкото ви е отнела кухнята. Те отнемат най-много време за разчистване. Със сигурност всички от вас имат излишни вещи в тях, независимо какви. Темата с дрехите е много дълга като цяло и това е нещо, което аз самата правех. Затрупвах се с дрехи, особено когато бях студентка и не разполагах с възможността да си купувам дрехи, които истински харесвам и са качествени. По-скоро разчитах на количеството и исках да имам дрехи, които да сменям, за да съм с новички така често. Това е толкова грешно, толкова много параграфи ненужно, но заемаха ми твърде много място, не ги нося. Като цяло темата с дрехите е може би една тема, която е достойна за отделно видео, защото дори преди няколко месеца ми бяха писали от... Не мога да се сетя дали е било страница, която препродава ползвани дрехи или не мога да си спомня точно каква беше идеята на място, но имах покана да предоставям мои дрехи или аксесуари, изобщо неща от гардероба, които вече не ползвам и аз наистина нямам дрехи, които да предоставя. Всеки сезон, когато си подменям, понеже така сме направили организацията в нашите гардероби, че на закачалките в горната част са дрехите, които са ни за текущия сезон, а долу по чекмеджетата са дрехите за друг сезон. И всъщност 2 пъти в годината правим подмяната. Дрехите от чекмеджетата отиват на закачалките, тези от закачалките отиват в чекмеджетата
И това е един много добър момент, в който преглеждам всичко и тези вещи, които не ползвам, отиват в една торба и обикновено дарявам те. Ще ги подарите или каквото решите. Въпросът е да се освободите от ненужните вещи, защото така ще поддържате организиран дом много по-лесно. Мисля да завършвам това видео. Надявам се насоките да са ви били полезни. Общо взето за всичко, което коментирахме във видеото, може да бъде създадено допълнително такова, което е по-детайлно. Идеята на видеото беше да ви покаже, че всъщност ежедневното подреждане не е равносилно на разчистване на дома и вие може да отделяте много време за подреждане в ежедневието и въпреки това домът ви да ви задушава. И е много полезно да отчетем, че наистина във всяко домакинство има излишни вещи, с които може да се разделим, за да улесним ежедневието си и да се чувстваме по-добре вкъщи. Благодаря на тези от вас, които останаха до края на видеото. Ще се видим следващата седмица. Не съм сигурна още коя тема ще засегна в следващото видео. Имам няколко идеи. Вие ми дадохте и допълнителни такива, но ако ви се иска да говорим за нещо конкретно, оставете ми коментар или ми пишете. Благодаря отново за времето ви. Надявам се да имате страхотен ден или хубава вечер и до следващия път.